6 години учих в университет, сега съм кандидат студент. Казвам се Тео. Както жена ме напусна преди 2 месеца, не съм спирал да пия. При всеки удобен случай. Жена, съм щастлив. 6 години бях студент, а сега съм кандидат студент. Доволен съм от парите, но не че виждам и стотинки от тях. Сметките са ми запорирани и се разхождам за 12 стотинки. Малко си мечтаех да работя като Индиана Джонс, сега по цял ден скачам от кутийка на кутийка в Excel. Аз съм пълен нещастен. Надявахме се да станем звезди. Доставяхме на удачници. Тогава защо не минете следващата сряда да пинем по-рано след работа в Радио Кафе? С мене Киро и стол до мене Тео и да си поговорим за нещата от живота такива каквито са. Скапани!